Здравей от мен, Цветан Радушев. Добре дошъл в курса от 0 до успех. Можеш да дадеш на пауза това видео, за да видиш какво всъщност е съдържанието на първият урок. Да отворим сега eBay. Този акаунт има 0 фидбек, които са оставени за последния месец. 32 за годината и 76 общо. Сега ще ти покажа как всъщност можеш да натрупаш фидбек бързо при стартирането на нов акаунт, който е много важен. Важно е да имаш много фидбек в началото, за да могат хората да ти се доверяят по-лесно и да пазарят. Задължително е да започнеш да трупаш фидбек преди да започнеш да продаваш. Така, натискаме и търсим за пръстен, ринг в търсачката и избираме от полето lowest price, или иначе казано най-ниска цена. Lowest price плюс shipping. Тук ще видиш продукти от различни държави. В търсачката имаш опция free shipping, или иначе казано безплатна доставка. Както виждаш, в левия ъгъл се намира в момента. Задължително е да я сложиш, за да не продаваш, за да не купиш неща, които имат скъпа доставка, са ефтини. След избирането на тази опция ще се отворят и списък от продукти. Трябва да избереш Shipping to Bulgaria в случая и да избереш Time Ending Soon. Това означава, че са тези акциони, които ще изтекат най-скоро. За да избереш акционите, трябва да слезеш долу вляво, да натиснеш акцион и, както виждаш, да напишеш 50 цента. Направи така. Избери до 50 цента и цъкни формат акцион. Даваш View, Customize и слагаш тези тикчета на Seller Information, защото ако купиш от един и същи продавач повече от един продукт, ще получиш само един фидбек. Това са продукти, които изтичат и са от различни продавачи. Важно е да купиш от различни продавачи, а не само от един. Така, виж колко са много. Избираш няколко продукта и ги купуваш, като ти няма как да ги купиш в началото. Можеш да ги добавиш, да нададеш за тях и ако случайно никой не е дал по-висока цена, получаваш парите от търга. В случая ще надам 40 цента на всеки един от тях и ще потвърдя. Както можеш да видиш, под самия продукт има минимална цена, която дава да наддарем. Повечето продукти са резервирани, имат предварително сложена цена, която няма как да наддадем по-малко от, да кажем, $5, въпреки че не позволява. В момента, в който наддадем, и то казва, че вече някой е дал повече, отколкото ние предлагаме. Някои от продуктите са в паунди, както виждаш, така че трябва внимателно да ги подбереш. Ето, тук казва, че вече сме извън залога, т.е. не можем да го купим на тая цена и трябва да наддадем. В търсачката можем да напишем и други ключови думи, например семена. Освен семена е добре да търсим и за други ефтини продукти, като рецепти, от които можем да закупим за минимум 50 цента. Няма смисъл да ги лимитираме повече от 50. И така можем да наддаваме за конкретния продукт. Ето, аз ще наддам 60 цента на тези продукти с надеждата да спечеля акциона, който изтича съвсем скоро, след по-малко от 10 минути пред това цвете. Така, потвърждавам бида, като дам confirm и започвам да чакам. Ето, good luck, your first bidder. Колко фидбек отзива трябва да имаме преди да започнем да продаваме в eBay? Не е задължително да имаме много, но е препоръчително да са колкото се може повече. Затова ти препоръчвам всеки ден в продължение на една седмица, да не го правиш наведнъж, поетапно да си купуваш продукти
за да можеш да натрупаш фидбек. За eBay е много важно да става поетапно. Когато изтече акциона, ако на нас горе в камбанката ни пише Pay Now, можем да си го закупим. Защо казвам да купуваш акциони? Защото акционите всъщност са най-добрият вариант за купуване на евтина стока. Иначе минималната цена на стоката е $1. Другото, което можем да направим, т.е. е време да направим, е да изберем листа на item. Или иначе казано да изберем опцията да продадем първия си продукт. Тук eBay ни пита какво точно искаме да продаваме. И сега ще пуснем да продаваме един ароматизатор, който аз имам в къщи. Как да пуснем този ароматизатор да го продадем и защо трябва да листнем всъщност този ароматизатор, който е много важно да листнем нещо, което имаме в къщи. Просто първата продажба, която ние трябва да осъществим, трябва да е с локация България. В случая, ако ние сме в България, защото eBay не толерира дропшипинга и поради тази причина ще пуснем първата обява на един фиктивен продукт. Т.е. продукт, който ние имаме и ще се направим, че го продаваме, като някой от нашите приятели ще го закупи. Ще трябва да му направим една-две снимки с нашия мобилен телефон и да го пуснем в eBay. В случая пиша продукта, който аз реших да продавам, а той е ароматизатор. Избирам продължи, но не използва един от препоръчаните продукти. UPC нямаме в момента, въпреки че на всеки един продукт и долу UPC-то е баркода на продукта. Можем да го препишем. Ето аз ще се постарая да го препиша, въпреки че може и без UPC. Препоръчително е да има. Избираме състояние на продукта. В случая състоянието на този продукт е ново. Ново с New with Tax означава, че е ново с борче, да кажем, вътре и с всички необходими неща, които придружават самия продукт. Знаете, някои продукти пристигат с втори, трети комплект, някакви неща. Никъде никой няма да ви обясни тези неща и повечето хора, които започват да продават, не ги знаят. И затова им блокират акаунтите. Ако веднъж ви блокират акаунта, вече е много трудно да го рекавърнете. От тук нататък трябва да сложим бранда на продукта, цвета, т.е. трябва да можем да изберем всички спецификации на самия продукт, да изберем страна на произход, вида на продукта, модела, MPN номера. MPN номера всъщност е Manufacturing Number или номер на производителя. Тук можем да изберем опцията Custom Bundle или дали този продукт е bundle, т.е. дали са няколко продукта в едно. Аз посочих и държава България, тъй като този тип ароматизатор се произвежда в България. И трябва да направим някакво описание на самия продукт. Марти от курса беше написал едно много добро описание, но тъй като аз го нямам налично, ще напиша просто Good Home Gold Passion Parfum Air Fresher, което го пише на самия продукт отпред на кутията. Избираме времето, за което искаме този листинг да съществува. В случая максималното е 10 дни. Можем да го пуснем и за 30 дни. Ако пише Action, означава, че е на надаване, но е хубаво да го пускаме на Fixed Price, тъй като ние ще определим цената, иначе хората ще надават за тази цена. Поради тая причина избираме формат Fixed Price и Duration 30 дни, което означава, че той ще бъде активен 30 дни. Цената, която ще използваме е $29.99
и от Payment Options ще напиша всъщност PayPal, като ще избера опцията Require Immediate Payment, което означава, че искам клиента задължително да купи този продукт, плащайки го веднага. Това е много важно, иначе просто ще го купи и ще чакате да го плати. Тук можем да изберем Sales Tax, който е незаконен. Това се води престъпление и поради тая причина ви казвам, избягвайте този вариант на работа. Тези Sales Tax са само ако имаш фирма в Щатите. От тук избираме доставка с дълъг период. В случая препоръчвам да се изберат от 11 до 35 работни дни и тя да струва $5. Тъй като ние продаваме този продукт фиктивно, ще му сложим доставка. No International Shipping опцията всъщност означава, че ще се продава локално, само там където сме го пуснали. И в случая ние го пускаме в България, но понеже сайта е ebay.com, но International означава, че не може да се продава извън щатите и въпреки, че пише локация България, ще могат да го купуват само хора от Америка и това трябва да го променим малко по-нататък от самия листинг. Така, тук има Exclusion List, който трябва да е маркиран последния начин. Когато дропшипвате стоки в щатите, трябва да изключите абсолютно всички страни. Аз в случая ще избера България, която няма да е ексклудна, все пак за да може да я купи някой фиктивно тая стока. Така. След това давам Apply. Всичко е готово. Handling time е времето, за което ще изпратите поръчката. Ако изберете 5 работни дни, означава, че когато купите поръчката в понеделник, когато някой поръча продукта в понеделник, имате 5 работни дни. Вторник, сряда, четвъртък, петък и следващия работен е понеделник, т.е. трябва до понеделник да изпратите продукта. Тук Offer Pickup пишем 0, едва ли някой ще дойде да го вземе лично, правим промени по цените. Цената всъщност е 19,99. Return Options е опцията ви за връщане. Винаги трябва да е Accepted. По закон могат да връщат стоката в рамките на 30 дни. Дори да не сте цъкнал Accepted, пак имат 30 дни, в които да върнат стоката. Обикновено продавача плаща за доставката на обратно. Това International Return Accepted, може да си вкарате AutoGo с него. Но предпочитам да е сложено, така или иначе eBay ще ви задължи да го върнете, просто ще е по-зле за вас, ще продавате по-малко стока, ако направите обратното. Хубаво е да сложим повече снимки на продукта, който продаваме. Колкото повече снимки, толкова по-добро е. Но тази продажба е ефективна и това няма значение. Натискаме бутона List an Item и вече ние сме лиснали първия си продукт. Веднага след като се съгласим с този agreement, който е само за първия листинг. От тук нататък няма да ни пита. Това е. Ето го продукта с спецификациите. Преглеждаме го отново. Дали всичко е наред. И даваме List Item. Готово. Това е процедурата за пускане на обява. Обикновен продукт. Отваряме продукта. Отиваме в история на поръчките. Даваме плати сега. Вече имаме един акцион спечелен. Продължаваме с плащането с нашия PayPal акаунт в случая. И си купуваме първия продукт, за който продавача ще ни остави фидбек. За предпочитане да влезем, да натиснем Leave Feedback в прозореца, който се отваря и ние да му оставим фидбек първи. За да има по-голяма вероятност той да ни върне също позитивен
отзив и на нас. Ще напиша много бърз шипинг, най-бързия шипинг, който някога съм виждал и че съм много щастлив от това. И ще му благодаря. Тук трябва да оставя рейтинг, който в случая ще е 5 звезди. Това е. Оставих му първия фидбек. Повечето продавачи автоматично ни връщат фидбек и ние ще получим също един фидбек от него. Той ще се изобрази тук на моливчето с звездичката. Третата иконка, която в момента е сива. Ако до няколко дни ни върнат, можем да му пратим едно съобщение и да напишем: много сме доволни, изчакваме да ни оставиш фидбек. На табелата можете да прегледате актуална информация. Ето вече виждаме, че 3 човека тази обява са я гледали. Продължителността е 30 дни. Времето е 28 септември, в което сме пуснали обявата в 11 часа и 8 минути PDT Time. Трябва да закупим продукта от друг профил, за да може да използваме Seller Hub. Нямаме право в момента да активираме Seller Hub, тъй като акаунта е нов и няма осъществена продажба. Поради тая причина трябва да осъществим продажба. Ако в обявата си сте посочили като доставка Local Shipping, пак да кажа, няма да може да го купи никой. Ще трябва да сложите, че вие всъщност разрешавате International Shipping като опция. След като някой ви го купи, ако сте сложили опцията Pickup, може да не го плаща с PayPal, само вие да го маркирате като платение. Сега ще влезем отново в eBay. Потребителя, който е имейл и паролата. Даваме Sign In. И тук иска вече да потвърдим нашият мобилен телефон чрез текстово съобщение или обаждане. Ето защо е много важно да попълваме коректните данни в тези листи. И навсякъде в eBay и в PayPal трябва да попълваме нашите коректни данни. И в случая те много често, особено от PayPal, сравняват адреса с личната карта, затова там няма как да избягате. Слагайте абсолютно едно към едно адреса си с личната карта, когато става дума за продажби или с фирмата, която ви имате. eBay много рядко верифицират адрес, но в случая искат телефонния номер да е правилен, за да получите съобщение. Разбира се, винаги може да го смените с Edit. Така, ние ще сложим сега в Англия или в България или в Щатите един валиден мобилен номер, който ще ни трябва, за да можем да получим SMS. Избираме страна България, попълваме правилния номер, попълваме правилния адрес на този акаунт. В случая той е на един от курсистите Теодор, който живее в Пловдив. Другите данни не ги виждате, защото са скрити, тъй като са лични данни. Ако при регистрацията сложите друга държава, в която ще продавате, не можете да я сменяте, без да се обадите на Customer Support, за да ви помогне с това. Това го направиха отскоро. След промяната на номера за връзка, в зависимост от вашия избор, ще ви се обадят или ще ви пишат. Според това, така, ето го и кода. Сега Теодор ще въведе кода. След въвеждането на кода, избираме в настройките на обявата и поправяме контактната информация на правилна такава. Така, след което можем да дадем Update Listing и да актуализираме обявата вече с новите данни и вече ще ни позволи да я пуснем и тя да стане най-после актуална. Ето. Това нещо повече няма да го иска. Иска го само в момента, когато пуснем първия си продукт, докато разбере вече, че това е нашия номер, че това сме ние и продукта вече може да бъде закупен и от България. След като сме му казали, че разрешаваме International Shipping. Как да разберем? Ето пишем zip кода
в щатите и могат да го купуват от щатите. Като дарем тук, можем да видим кои и го оставяме като листинг. Сега, тъй като вече акаунта има първа продажба, можем да активираме Seller Hub. А ако ни разреши, но за да се случи това нещо, трябва да имаме поне една продажба в самия акаунт. За момента нямаме право да го активираме. Всъщност по някаква причина този акаунт е продавал преди на Теодор и то ни разреши. Ето го и Seller Hub как изглежда. Той е доста вече с доста повече опции. Можете да видите, че може да го персонализирате, което не ви съветвам. Свикнете с нормалния интерфейс. Ето тук пише с кой регион е, колко фидбека има. Ще виждаш валутата, в която е посочен официално акаунта, тъй като той е регистриран в Англия този акаунт. Валутата е паунди. Ако вие продавате в Америка, там ще бъде долари. Ако го регистрирате в паунди и после листвате в Америка, всичко ще се обърка и няма да можете да знаете всъщност колко долара, колко паунда са по сегашния курс и ще трябва да се обадите на сапорта, който да ви помогне да смените валутата в акаунта си. Избираме Selling, или иначе казано продаване на стока от Help и помощният център в Америка е на разположение от 3 часа след обед до 10 сутринта българско време. След като изберем проблема, за който ги търсим, се отваря страница, информация, която ако не ви достигне като информация, можете долу да натиснете искам аз да се обадя или обадете ме се. И eBay ви дава възможност, дава ви номер, обикновено дава и референтен номер, който не винаги работи. Най-добрият вариант е да ги търсите в 3 часа и малко българско време. Така. Можете да се обадите напълно безплатно от Skype. Ето. Може би ще чакате около 8 минути. Ето го номера и когато ви се обадите на номера 001-866-540-32-29, трябва да напишете референтния номер на обаждането. За да може, който ви дава eBay, който е уникален, за да може да ви свържат акаунта. Но въпреки всичко, те ще ви питат за пълната информация на акаунта и вие трябва да знаете как да спелувате вашият адрес, вашите имена, вашият имейл и вашият телефонен номер, както и вашият zip код, за да могат да го верифицират. Например, вашият проблем е свързан с промяната на Seller дашборда, защото сте регистриран в Англия, в момента искате да продавате в Америка. Преди да ви помогнат, ще трябва да се верифицирате. И ако не се съгласят, което се случва често, ако с персонала е индийски и не е квалифициран, ще трябва да се обадите или отново, или да поискате от сапорта да ви свържи с супервайзър. Супервайзър е един човек, който винаги помага. Те са много наясно, но не винаги сапорта иска да ви разреши да говорите с него, тъй като те са много заети. Има един супервайзър на 50 човека, които работят. Той е като техен менеджер и за да го извикат, трябва наистина да са наясно, че те не са наясно с проблема, което се случва доста рядко. Така, ето да разгледаме отново Seller Hub. И трябва да обясниш на сапорта, че искаш да виждаш паундите в долари в случая. Сапорта трудно ще разбере, особено ако е американския, защото те много често не знаят и трябва просто да си по-настоятелен. За всяко едно нещо в eBay човек трябва да бъде по-настоятелен. Понякога се налага да се обадим втори, трети, четвърти път. В Англия има и сапорт, който е чрез контактна форма. Така. Цъквам върху юзернейма на Теодор
И какво мога да кажа за този акаунт? Че той е потребител след 11 ноември 2014 година. 24 човека са разглеждали профила му, един човек е оставил ревю, има 32 фидбека. И това означава, че ако Теодор продаде няколко продукта, вероятността да му вдигнат лимита като на нов акаунт многократно е голяма. Ако започнете да продавате много, ще започнете проблемите с PayPal. Започват да ви слагат Hold Reserve и други видови ограничения с цел да се подсигурят, тъй като още нямате история. Нека влезем в акаунта отново. Ще разгледаме как можем да персонализираме нашия магазин. Тук можете да видите колко варианта има за персонализация на магазин. В момента плановите са 5, преди години бяха само 3. Разходите за абонаменти за съхранение варират от $4.95 до $3000 на месец, в зависимост от вида на пакета и платежния цикъл, месечно или годишно. Преди време бяха само 3 варианта, сега са 5 и трябва много внимателно да ги подберете. Внимавайте с това дали избирате годишен или месечен план. Ако вие си изберете план, който не е подходящ за вас, или в даден момент се откажете, ще трябва да продължите да плащате плана, въпреки че сте се отказал от това да продавате в eBay. Нека да пресметнем заедно, защото трябва да пресметнете кой абонамент ще ви подхожда на магазина. Ако имате 200 продукта лимит, няма нужда да си купувате Basic Store или Premium или Anchor, защото можете да публикувате само 200 продукта. Вас ви устроява Basic, след като публикувате 100 продукта, можете да го апгрейднете. Кога да го подобрим и да го апгрейднем? Стартер плана струва $8, имате право на 100 безплатни обяви, а този за $27 с план Basic ви дава 200. Когато решите, трябва да можете да пресметнете преди да решите. 50 обяви, 36 цента на обява правят $18. Тоест, ако имате от 170 до 250 обяви, най-изгоден ви е Basic плана. Всеки може да пресметне и сам да прецени кой всъщност е неговият магазин. Ще оставя на вас да разгледате и да направите кой план ви устройва. Ще кажа само, че премиум план е добре да се избира за над 500 обяви. И пак казвам, ако се откажете, ще трябва да плащате цялата сума на съответния план. Ако сте си избрал Anchor Store, това е $300 на месец цяла година. Затова избирайте първоначално месечни абонаментни планове и вече според потребностите ги качвайте нагоре. Както и в България, можете да ги качвате плановете от по-нисък към по-висок, но от по-висок към по-нисък не можете. Нека да линкнем и PayPal акаунта, за да можем все пак да изберем план. Отиваме в Settings. В случая PayPal е линкнат, но по някаква причина не е закачен. Ако е нов акаунт, ще пише линк там. В момента пише линк, което означава, че можем да го разкачим. Но няма нужда да го разкачаме, тъй като той вече е закачен. Плановете ще ви се появят веднага след като влезете в това меню, което в момента показвам в моя акаунт и натиснете опцията линк за закачане. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим в урок номер 2.